Здравейте, банда! Много ми е приятно да се запознаем. Аз съм Радо, макар че повечето тук ме познавате като Бертоне. Реших, че е време най-накрая да направя едно нормално здрасти видео, особено за тези от вас, с които не сме се засичали до сега по стримовете ми в Twitch. В крайна сметка, щом сте решили да прекарате времето си при мен, мисля, че е редно поне в общи линии да знаете, що за човек съм. Та много накратко ще кажа, че съм на 30 и няколко години, съпруг, баща на две щури момчета и специалист в сферата на софтуерното тестване с немалко опит. Играя видеоигри още от времето на Супер Марио, което знаете какво означава, опит има. Сред любимите ми поредици са Metro, Doom и Resident Evil, но истината е, че харесвам всяка игра, която има какво да разкаже. Тук ще виждате пълни изигравания на всякакви жанрове, походови стратегии, шутъри, RPG-та, симулатори и още много, но има нещо, което обединява абсолютно всички тях. Докато играем, няма просто да минаваме нивата. Ще се гмуркаме в историите, ще четем документи, ще събираме колектабали, ще обърнем внимание на детайли, които често остават подминати. И да, ще печелим ачивменти. Плейтрутата ще бъдат фокусирани върху вземането на всички възможни ачивменти в рамките на едно изиграване. А ако дадена игра ни хареса наистина много, отиваме директно на 100% изиграване, като тези на Metro Exodus и Doom the Dark Ages. Но това не е всичко. След края на всяко по-сериозно заглавие, ще споделям мнението си под формата на ревю, ще говорим за историята, персонажите, геймплея, бойните системи и цялостното усещане, което е оставило у мен дадено заглавие. Както направихме, например, с Banisher's Ghost of New Eden и Mafia The Old Country. А за World of Tanks феновете, спокойно, гайдовете за персоналните мисии ще продължат да се появяват, а аз няма да спирам да следя какво се случва на бойното поле. Така че, ако харесвате игри, в които може да се потопите, ако обичате да не пропускате нищо и търсите място, в което да можете да обсъждате всичко това спокойно и с уважение, тогава сте на точното място. Радвам се, че се запознахме. Ще се радвам още повече, ако виждам и имената ви в коментарите. Чувствайте се поканени да споделяте мнението си, теориите си, критиките си, абсолютно всичко, което ви вълнува. И това беше всичко от мен, Бертоне. Ще се видим съвсем скоро, а до тогава не спирайте да бъдете положителната страна на батерията.